Здравейте и добре дошли в моя канал. Темата на днешното видео ще е любимците ми за 2016 година в категория грижа за кожата, грижа за косата и така нататък, всичко, което влиза в тази тематика. Предното видео беше на тема любимците ми в декоративната козметика и линк към видеото ще може да намерите долу в информационния бокс. И така, нека да започваме. Пълните наименования на всички продукти може да намерите в информационния бокс под видеото, както и в поста в блога ми Eat Love Makeup. Първата категория е крем за околочния контур. Грижата за тази зона за мен е наистина от много голямо значение, тъй като за съжаление точно там най-бързо, поне върху моето лице, се наблюдават признаците на напредване на годинките, така да го наречем. Тази година най-любимият ми крем за околочния контур е ето това малко съкровище, би го нарекла, от Guerlain. Наистина феноменален крем. Не знам какво повече да ви кажа за него. Най-важното е работи, вижда се, че действа и го препоръчвам горещо. Следващата категория е дневен крем и тук отново любимецът ми е на Guerlain. Все в синя да си отива с блузата ми днес. Този крем наистина ми направи огромно впечатление. Първо, заради това как изглеждаше гримът ми над него. Говоря ви за проби, които направих от малка мостра, която ми бяха подарили. Няма как да ви кажа, че за 2 или 3 ползвания имало ефект върху самата ми кожа, но определено забелязах ефект върху грима ми. Самият грим седеше по съвсем коренно различен начин и това със сигурност много ме впечатли. Този крем има основно хидратиращо действие, също така лек анти-ейдж и наистина много ми харесва самата му текстура, макар че това е крем версията, а не гел версията, която се предполага, че би била по-подходяща за човек като мен с комбинирана кожа. Крем версията не е тежка и попива лесно върху лицето. Определено се усеща хидратирането и наистина за мен този крем се оказа невероятен продукт. От дневен крем преминаваме на нощен и определено най-любимият ми нощен продукт за 2016 година е ето този крем на Chanel. Използвала съм вече, не мога да ви кажа точно колко опаковки, 3, 4, 5, нещо от този род. Страхотен крем с сравнително лека консистенция. Хидратира кожата, възобновява я и това, което най-много ми харесва в него, са успокояващите му действия, тъй като аз съм от хората, които имат ужасния навик да чоплят лицето си, особено преди лягане. И за мен е много важно на сутринта просто да няма следи от това издавателстване. И това кремче много ми помага. Наистина го препоръчвам горещо. То е със само 10 съставки и се води, че би трябвало да е подходящо и за чувствителна кожа. Няма как да ви кажа дали това е така, но ако се интересувате от него, разбира се, трябва да потърсите преди това мостри, да пробвате и да прецените дали би се харесал и на вас. Следващата ми категория е серум за лице. През изминалата година аз не съм употребявала особено много серуми и минах на един друг продукт, есенция. Използвала съм няколко различни есенции, но най-добрата лично за мен се оказа ето тази, отново на Guerlain. Това е наистина феноменален продукт. Той е двуфазен, вътре има перличка, разклаща се, нанася се върху лицето непосредствено след изчистване и преди нанасяне в моя случай на нощна грижа, но разбира се може и на дневната. Попива много бързо, успокоява кожата, възобновява е, като същевременно подпомага грижата, която се нанася след тази есенция, да успее да проникне по-надълбоко в кожата и съответно да има по-добри действия върху нея. Наистина много харесвам този продукт, а и опаковката му е жестока. Следващата категория е демакиянт за очи и за мен най-добрият такъв определено е ето този на Микса. Чувала съм, че на много хора им люти, но при мен определено не е така. Не изпитвам никакъв дискомфорт. Той е двуфазен, разтръсва се и се превръща в една обща част, която с лекота маха дори доста тежкия ми грим на очите. Следващата категория е демакиянт за лице и за мен най-добрият през тази година беше ето този на Guerlain, както и мицеларната вода от серията, просто в момента няма къде да я държа, затова не я показвам. Много добър крем, за него имам пост в блога и там може да прочетете. Преминаваме към маска за лице на годината и за мен това определено е ето тази от Glam Glow. Много харесвам тази маска, използвала съм, мисля, че почти всички от серията.
маски на Glam Glow, но за мен определено тази е най-добрата, защото почиства кожата в дълбочина и много добре се справя в борбата срещу несъвършенствата. Следващата категория е ексфолиант за лице и ако следите блогът ми от поне няколко години, сигурно ще очаквате да видите ексфолиантът на Клиник, само че тази година няма да е тази година. Любимец е ето този на Kiehl's. Това е марка, която не се предлага в България, за съжаление, но може да я поръчате от много места. Този ексфолиант е наистина много груб. По никакъв начин не го препоръчвам за хора с чувствителна кожа или тънка кожа и така нататък, защото няма да ви хареса. Аз обичам много грубите ексфолианти, знам, че не са полезни за кожата, наясна съм с това, но наистина обичам ефекта от тях. Това, което прави този ексфолиант по-добър от този на Клиник, е единствено това, че според мен формулата на Клиник вече е променена и последният ексфолиант, който си взех от марката, независимо, че е най-същата серия, използвам вече от няколко години. Последният ексфолиант, който си взех, въобще нямаше такъв ексфолиращ ефект, на какъвто аз държа. И за мен формулата е променена. И заради това посочвам именно Kiehl's като победител в тази категория. Минавам към продуктите за тяло. Определено Amazing Grace на Philosophy за мен е най-добрата серия за тяло. Първо, изключително много харесвам ароматът на продукта. Освен това, самия продукт, в случая лосьона за тяло, но аз използвам и душ гел, просто не го показвам в момента, хидратира идеално кожата и няма нищо, което да не харесвам в тези продукти, освен, разбира се, факта, че не се намират в България. Следващата категория е серия за косата. Най-любимата ми серия определено е ето тази Pro Fiber на L'Oreal, конкретно червената. Купих си всички продукти от серията много преди да започне да се говори толкова много в блог-пространството за тях. И с ръка на сърцето мога да кажа, че това са единствените продукти, които наистина повлияха на това косата ми да бъде по-плътна и да има повече обем. Наистина съм впечатлена от продуктите и ги използвам с огромно удоволствие. Преминаваме към категорията любим парфюм. И тук малко измамих, тъй като принципно настоявам винаги във всяка категория да имам само един любимец, но тази година не успях да се справя с това. И за да не бъде чак толкова извън собствените си правила, реших категорията парфюм на годината да я разделя в две подкатегории, а именно летен аромат и зимен аромат или аромат за по-топлите месеци и аромат за по-студените. Тъй като просто не успях да избера само един от тези два парфюма, трябваше нещо да направя и да посоча. Ароматът, който наистина ме водява от удоволствие и искам да се пръскам постоянно с него и така нататък, и който е подходящ най-вече за топлите месеци, е ето този на Dior. Уникален е, разбирате ли, смисъл, мирише на чисто, просто толкова красив и нежен аромат, трудно ми е да го пиша. Аз всъщност и не мога да описвам аромати, ако трябва да съм честна, но този просто сигурно така миришат ангелите, не знам какво да ви кажа. Обожавам го, наистина го обожавам. За съжаление не се намира в България, но ако пътувате някъде в чужбина, непременно ви препоръчвам да го пробвате. Преминаваме към любимият ми зимен аромат. Сигурно за никого няма да е тайна, че ето това бижу е моят най-любим зимен аромат. Този парфюм е най-прекрасното и водяващо, невероятно вдъхновяващо нещо, което някога съм помирисвала. Искам да се къпя в него, искам всичко да мирише на него. Разбирате ли, не мога дори да ви опиша колко точно много ми харесва. Общо взето съм, както го купих през септември месец, съм постоянно с него. Малко е досадно, че се поливам с него. Просто искам да го усещам изключително силно. Знам, че това не е хубаво. Знам, наясно съм. Но просто искам да го усещам постоянно. Искам хората около мен да го усещат и определено хората, които са споменавали този парфюм, казват, че ми седи страхотно. Винаги ме питат кой е, винаги го долавят. Наистина невероятен аромат. Също не се предлага в България. Много съжалявам, че това са ми любимците, но за съжаление това е истината. Непременно го пробвайте, когато пътувате някъде в чужбина. И категорично не го пробвайте от капачката. Капачката му мирише ужасно. В смисъл, това няма по никакъв начин да ви даде реална представа за самия аромат. Пробвайте го на блотер. Мисля, че ще ви хареса. Страхотен е. Аз трябва да се напръскам обаче още с това.
Следващата категория е средство против изпотяване и за мен определено ето тази така наречена гъбка на DAF е най-доброто нещо, което съм намерила в борбата с неприятните миризми, така да ги наречеме. Тази гъбка е наистина страхотна, абсолютно тушира изпотяването, миризмата и така нататък. Препоръчвам я горещо. За съжаление, аз не я намирам никъде в физически магазини, затова се налага да я поръчвам онлайн от български сайтове, но все пак да я поръчвам. Много, много, много препоръчвам тази гъбка на DAF. Следващата категория е лъкочистител. Много странна смесица от продукти има в тази секция, така да наречеме любими продукти, но все пак трябваше да включи лъкочистител. За мен най-добрият лъкочистител е ето този на Sephora. Много ми харесва това, че с лекота премахвам всякакъв лак. Особено често го използвам, когато съм се лакирала с червени или всякакви тъмни цветове, тъй като той е от тези лъкочистители, в които пъхаш пръста си вътре, въртиш, вътре има гъбка напоена с продукт, въртиш си пръста и гъбката премахва лака. Хубавото е, че просто не се цапам докато го използвам, което много ми помага. Знаете, когато си махате примерно червен лак, целите пръсти стават после в лак, този лъкочистител определено ми помага срещу това. Така, четки за грим. Много е интересно какво правя тук. Не знам какво съм мислила, когато преди години си съставих в главата план какви ще са категории. Четките за грим са в две подкатегории. Четка за очи и четка за лице. Най-любимата ми четка за очи през тази година определено беше ето тази на MAC. Тя е с номер 224. Интересното, че вече използвам повече отколкото 217 на MAC, нали, всеизвестната четка за блендиране. Тази прави абсолютно същото нещо. Не знам защо обаче използвам повече от 207. Най-добрата четка за лице, отново за мен е ето тази на NARS. Така наречената японка, може би сте чували за нея. Оригиналното име малко няма представа как се произнася. Яшио или както и да е, няма особено значение. Тя е с много специфична форма, така че няма как да сбъркате. Уникална четка, с нея може да се нанася пудра, бронзант, контуриращ продукт, хайлайтер, но аз я използвам най-вече за руж. Нанася идеалното количество руж на идеалното място и е най-идеалната четка, която може да съществува. Толкова я обичам, че имам две от нея, за да може, ако някой е по-изцепан, отколкото е редно да бъде, да използвам другата или да не оставам без възможност да използвам. И така, пристъпваме към последната категория. Тази категория я създадох от тази година само единствено, за да включа в нея един конкретен продукт. Всъщност не е продукт. Четка е. Четка за лице обаче. И става дума за ето тази четка на Forel. Не знам точно кой модел беше, така не, че ще я отбележа долу в информационния блок. С някоя си луна, нещо си, кой номерен не ми е ясно. Тази четка е феноменална. Формата ѝ е странна, да. Няма косми, няма глави, които да се сменят. Прави се ето така, ако се чудите, нали, как човек се мие с нея. Този продукт е просто страхотен, разбирате ли. Купих я на сляпо. Цената е доста висока, като всички хубави четки за лице. Но не съжалявам нито за миг. Мисля, че използвам от юли месец 2016 година, в момента е януари 2017 и не съм я зареждала след първото иззареждане. Буквално не съм я зареждала. Дори не помня къде е зарядното, трябва да го намеря, тъй като сигурно скоро вече ще е време за презареждане. Но тази четка вече половин година работи ежедневно, без да бъде зареждане. Като имайте предвид, че я използвам и сутрин, и вечер, включително вечер понякога между 2 и 3 цикъла, не съм един. Има копче, може би се чува вибрацията. Има светлинен индикатор, не знам дали се вижда, свети в лила в долната си част. Наистина я препоръчвам горещо. Надявам се скоро да успея да направя един пост в блога с повече подробности относно тази четка. Това бяха всички мои любимци в тази толкова обширна категория. Надявам се да съм ви дала идеи за някои нови продукти, да решите да пробвате нещо различно от това, на което сте свикнали. Ако това видео ви е било полезно, ще се радвам да го харесате и да се абонирате за канала ми. Ще очаквам също така и вашите любимци в коментарите отдолу. Все пак нека обменим идеи за нови продукти. Това беше всичко за днес. Благодаря ви, че бяхте с мен.
Чао и до скоро!